При различните честоти на променливото електрично поле, които се зараждат от медните намотки вътре, успяваме да създадем нагнетяване на заряд, който преминава през инертен газ. И когато аз всъщност допра другия край на топката, успявам да зазимя и всъщност да протече това електричество през мен. В летните академии, целият този океан от наука, това, което правим, е първо да покажем зрелищната страна на науката. Да покажеш, примерно, някаква експлозия, някакъв огън, някакви, примерно, по химия, различни цветове, пламъци, как огъня, според това какви елементи и химични съединения гори, може да е в различни цветове. Физичен опит, примерно, някакъв обект, как се движи в пространството и само защото ти си свикнал да го възприемаш по определен начин, той тотално да разбие представите ти за физиката. Това е момента, в който ти хващаш интереса на детето и то започва да те гледа и каза: а как се случи това? А защо? Това е момента да им кажеш: аха, ето това е наука, не е магия, и сега ще ти разкажем как се случва тази наука, какво е нужно да знаеш, за да я разбереш по-добре. Индикация ни е за потенциометъра. Втората индикация ни е за сензора за светлина. Неформалното образование позволява много повече свобода и за преподавателя, и за учениците. И оттам се развихря и творчеството, защото в крайна сметка света, в който живеем, е на творците и на хората, които са създатели. А във всичко, което правим, се стараем в прогимназията да сме информирали, да сме запознали и да сме дали възможност на децата да практикуват възможно най-много науки, най-много поприща, за да могат да си изберат най-интересното за тях и той избор да е техен. На мен ми се иска това, което правим, да го наричаме университет. Все пак и произхода на думата е нещо, което е цяла вселена и обучава децата за знанието, за вселената, за света около нас. Университет, в който се стараем да ги срещаме с науката от възможно най-ранна възраст, 10-11 години или 4-5 клас, когато децата бързо почват да се усещат, че ако просто ги занимаваш с някаква игра, дори те няма да ти гледат на сериозно като техен учител. Затова трябва да почнеш да им говориш сериозно за наука. Тази академия всъщност не е само летен лагер да занимаваме децата. Ние ги занимаваме с професионално насочени хардуерни установки. Тоест те виждат, че това нещо има реална практическа приложимост и виждат какво ще правят един ден, ако станат инженери. Тук идват деца, които са мотивирани и които искат да научат нещо и не се налага на сила да ги караме да учат неща. Тук просто им показваме и те ги попиват. Това е като на гъба да я поливаш, тя попива вода и не разлива нищо. Докато в училище си едно липсва гъбата и наливаш направо на масата. Тук ги мотивираме, успяват да се справят и усещат, че могат да ги правят нещата и оттам вече те сами поемат. Явно усещането, че се справяш и правиш нещата, е като наркотик. И ги кара да искат. Дайте сега друг проект, дайте сега да направим и той. Вижте, господине, сега аз какво направих, какво измислих. Защото нашата редка е с 8 светлини. В пиксел пин, в следващия ред 14, пише 2. Това е пина, на който е вързан, нашия трябва да е. Извън училище много от бариерите рухват. Бил съм учител в системата на училищното образование в България, но съм фен на неформалното образование. Място на формалното образование и място на неформалното образование в България и по цял свят е в кооперация. Ако в училище ти е трябвало да покриеш определен материал с определени урочни единици, след това не е останало никакво време те да бъдат практикувани.
При неформалното децата знаят, че избират сами да направят нещо, да сглобят сами нещо, да сътворят сами нещо. И в един момент то пък като бумеранг се връща и благодари на формалното, защото най-често тия деца си казват: аха, значи аз заради това трябваше да прочета този урок, или затова толкова дълго учителката по биология ме връщаше и ме питаше за този принцип, примерно, на функциониране на организмите или на сърцето и така нататък, на някакъв орган. И тогава те си казват: аха, значи все пак има смисъл от това да уча и трябва да уча и трябва да се трудя повече. И нещата не се случват отведнъж, а всъщност са плод на един дългогодишен дори, но със сигурност времеемък процес. Само внимавай, човек, че тук има ръб. Ги осигурил най-вече за чинозавър. За хората, които не са запояли, знайте, важно е да не окасяваме връзки. Това, което правим в неформалното образование, във вид на съботно-неделни курсове, летни академии, покрай COVID, беше доста стресиращо, че в един момент за едно денонощие ще трябва всичко да се преосмисли. Които са... Разбира се, да показваш опити по физика, по химия, да сглобяваш роботи онлайн е доста трудно. Физическото сглобяване или физическото извършване на определено действие позволява дори на мозъка по-добре да освои определени знания и умения. И това липсваше, така че това е със сигурност един от минусите на създалата се ситуация. Но пък ни накара да мислим за варианти, при които можем това да го компенсираме. Един от тези варианти е курсовете, които сме провеждали досега чисто физически съботно-неделни, където ученици отиват и се сглобяват и провеждат дадени опити, могат да се случват и когато предварително те разполагат с тези опити, а ти онлайн пресъздаваш и те следват твоите инструкции. В интернет намерихме платформа, която е подходяща, направихме регистрация и продължихме да работим там. Има достатъчно платформи в интернет, които дават възможност да се работи там, и то добра възможност. За училище, вярно, че там нещата са малко по-различни, защото когато детето не е в час и не е мотивирано, то лесно може да симулира дейност, така да кажем. Но специално за този тип занятия извън класните и академиите, там децата са мотивирани, нямат интерес да симулират, просто търсим начина и за тях намерихме начина. А и в крайна сметка не трябва да забравяме, че насила на никого в главата не може да налием мозък. Това трябва да го запомня, това е фундаментално при формиране на цветовете. Проблема, който създаде коронавирус, е по-скоро една голяма възможност за достигане по-близо до съзнанието, до интересите на децата по един различен път. Колкото и в краткосрочен план това да беше едно сътресение за икономиките на цял свят и за образователните системи по цял свят, всъщност това предостави и голяма възможност. Много деца, които преди са били отчуждени, които са смятали учителите си за, ние често се шегуваме, за динозаври или за някакви праисторически животни, то им предостави възможност да разберат, че всъщност учителят може доста бързо да се адаптира, често дори знае повече от учениците и има на какво да ги научи. Това е наистина доста сериозна титла. И тя се заслужава с доста години упорит труд и постижения. Пък в нашата професия постиженията са нашите ученици и нашите възпитаници. И по тях можем да се измерваме дали сме учители и в техните уста можем да бъдем учители. Приемам себе си по-скоро за приятел, приемам себе си за помощник. В житейския път да откриваш себе си в професионално и личностно направление. И бих казал, че в това се чувствам успешен. Бих си дал една така задоволителна оценка. Сигурност не е отлична, но добра, много добра. 4,50.